накрая спортува се, докато тук място, където се учи през лятото. Сега направихме беседка, която вече преди да я сложиха. От турци доста много бойци, тя сега се саждат. Учителите купаят, че купаят. И всяка година правим те на самоуправлението. Повече в училище не е нещо. Какво? Да. Това беше нашата директорска педагогическа съветничка и те си там дават автобиография си вида всичко. Отборът на 50 по волейбол печели много първенства. Тук на трето място се международен турнир. Тези малките, освен че са градски за София, за първи. Вчера са били едни осмокласници. Преди една седмица биха ние шестокласници, те са втори, трети, четвърти клас. Обаче са много умни. Тези двамата са брати и са деца на наша учителка, която е по информатика и може би заради това са така интелигентни. Това са най-добър млад пригорец. Пак също са първи в София. Това е отбора по волейбол, който също са първи. Всяка година организираме коледен пазар, който е така благотворителен. Със събраните средства учениците решават кое да подпомогнат в училище. Миналата година се закупи DVD за информационния център и домашна система за домашно кино. Сега решиха да вземат беше климатик, за да е по-толкова сам, тъй като парното там. И те нали са много доволни, че са събрали много пари. Освен коледен, се случи, че и пролетен базар се организира, защото имаше много ученици, които проявиха желание. Даваха маркич, особено на първокласниците бяха най-хубави. Това е нашия директор, който се разори ДСЕ и такъв плик с пари, някакви стотинки, тръгна с картички. Това съм аз. Аз отидох, и аз така, тръгна такъв плик с маркици. В повечето училище, може би, ние правим празници на математиката, във втория курс, тук имаше година на Стани богати съзнания, тук пък имаше трябваше да решават задачи за време, а това вече са начален курс, които по по-различен начин си направихме празник, по-така забавен. Имаше естествено такива въпроси, по-занимателни, логически. И те също решават по време на празник на физиката. Правим много други празници. Това е пак нещо. Имаме няколко там по европейски проекти, които всеки месец, даже вече 2 пъти в месец правят по една изложба в което на училището. Да, това е към входа към парка. Това е едно откриването на изложба, тук техния изложен. Организираме и конкурс на Елисавета Пляш от нас, че ще казва да се е консолен света материал и тази вечер. Центърът на Научната академия Рига съвета нашето за как точно, кое как. Училищния вестник, с който ще стане дума след малко, заедно с 50 и професор, организира фотоконкурс. И това са някои от снимки, които бяха как европейския проект ние европейците се оказа, че му огромен интерес, че местата, които са дадени вътре да по-ученик да има и дочински не са така написани, обаче вече са просто винаги препълнени. Клубът Хармония, който е така доста време, къде си правят съвместни концерти с 48 основни училище. Това бяха деца с специални образователни потребности, които не пеят, а актуват. Каквото могат. Тук е по време на репетиция, като излязат в културния дом Кранско село. Поредното си изпълнение. Те просто са там непрекъснато. Тук направихме една благотворителна кампания в
коледните празници, но ще продължим и сега. В училище за незрящи да им съвсем не просто играчки, ясно за всяко дете по една играчка. Лекче с лакомства, там доранчета, парфюмчета, пластелини, но и нашето приятелство, и нашето. Тоест те са много... И събрахме 1100 лева им дадахме. 1100 лева. Да. Те са толкова отворени, нали, просто взимат за ръчички и вече ставаш приятел с тях. И пеят. Тук една седмица имаха пролета празник. Вместо 48, 25 и 50 на гости бяха. И изложба тук сред цветята на цветя. Това пак е с специални музеи. Тук големите малки всички рисувани. А наскоро наши бивши ученици, поради напредналата си възраст на бивши, довършиха един графити и тук още в началото не са толкова хубави. Този мъж е заболекар, но е бивш наш ученик и той фактически рисува. Това е с спрей. Ние имаме вероятно най-добрите графити в София, са в нашето училище. И отпред на училището и вътре те и преди са рисували. Тук нашия директор изпълнява моя за любимото си училище. Много хубав текст такъв, който 51 се организира и най-дългата училищна рисунка. Дълга, 1 километър дълга, цялото училище обиколихме, значи под мазето всички мислиха да минава само по коридорите. Виждате колко е дълга, че спуска се, върти се от всякъде, просто от всякъде. И излиза, почва от входа на училището, минава през всичките етажи и се излиза през другия вход на училището. Толкова дълго. Тук нали вече не излиза. Края си. Училището на 51-то са много неща. Училищен вестник, училищно радио, училищна телевизия, училищното издателство и училищен вебсайт, както и мултимедийни уроци. Те поне 20 урока се представят мултимедии в нашето училище. В началото на 2007-2008 започна традиционно издаване училище вестник, защото сега нали, имаше такъв, който нали, по празници, вътре с много есето, такива неща, обаче той някакси не се харесва много. А докато този има естествено такива неща и специален брой дори, но основата си е да бъде интересен и полезен на ученика с полезна образователна информация на медицинската сестра, на учители, които пишат. Учениците решиха да направят своя собствена телевизия. Така още в началото, но тя вече просто всяка седмица поне по един филм правим. Имаше една седмица, където 3-4 направихме филма. Издателството прави календарчета, прави много неща. Като казвам, издателството на наше училище издаде и книга. Тя е 12 клас, има нейни рисунки, нейни стихотворения. Всичко си е нейно, но скоро дадат 1-7 имаше 2 предавания с нея. А водещата поимена на съдбата и тя от нашето училище. Това е клубът на млади веб администратор, където се прави този сайт и още няколко, и училищния вестник, и тази презентация. Това е сайт от ученици за ученици. Той вече, поне казаха, че вече 10 100 човека са влизали в него, които не са само от нашето училище, оказа се, че те си чатът, имат чат с къде ли не. Това е един от сайтите на едни вече бивши ученици на училището, не са авторите му са студенти. Да. И мултимедийните уроци. Така горе-долу изглежда една презентация по физика, по история. Един наш ученик направи цяла енциклопедия с 9 части, огромна презентация, 70 слайда, за най-различни. Ето да тук някои от тях, за Елисавета Бургана, за Египет дори, за Балканите и много други. Така изглежда една презентация по географията. Това беше не е много интересен урок за развитие на географската наука, обаче тук е така направен интересен, познавателно. И просто страшно много превенция. Всичко се прави, дори в начален курс, не само по предмети. Доброволно ученици решиха да направят и презентация за да бъдат предвазени свободни часове. Много преди да се измисли програма за